Здравей! Ако гледаш това видео, значи ти вече си направил най-важната първа крачка. Тръгнал си по пътя. Решил си, че не искаш да си от хората, които вечно казват: О, къде ми отидоха парите? Какво се случва с моят портфел? Защо никога не знам къде харча и за какво? Спокойно. Всички сме били на това място. Днес ще ти покажа как да използваш бюджетника, който вече е в ръцете ти, така че парите ти да започнат да работят за теб, а не ти за тях, както се казва. Не просто да ги изтърваш като ученик в междучасие, а наистина да стоят в портфела ти, да знаеш за какво са предназначени и да умееш да ги управляваш. Бюджетникът започва с поставяне на цели. Когато разгърнеш първата му страница, не случайно, освен химикал, календар, там ще откриеш и полета, в които да напишеш своите цели. Важно е да ги напишеш. И това не е случайно, защото ако не знаеш къде отиваш, ще стигнеш някъде другаде. Ако не знаеш за какво харчиш, ще харчиш за всичко по пътя си. И в крайна сметка трудно или изобщо няма да стигнеш до там, за където си тръгнал. Целите са като твоята вътрешна навигация. Трябва да я включиш и да я следваш. Понякога дори без да се замисляш. Например, ще бъде чудесно да имам нов компютър. Или искам да събера достатъчно пари, така че когато замина за програмата Еразъм да съм успокоен. Или да имам възможност да обикалям с приятелите си по света и страната. Искам да пътувам някъде това лято. Искаме се да си позволя повече от това, което имам. Когато запишеш тази цел, мозъкът ти, и не само, започва автоматично да работи за нея. Да, буквално започваш да разпознаваш излишните разходи, излишните харчове автоматично и още по-важно, започваш да ги предвиждаш и управляваш. Започваш да виждаш възможностите по пътя си за допълнителни доходи или за събиране малко на разходите. Писането е първата стъпка към финансова зрялост. Както казват умните хора, и най-тъпият молив е по-остър от най-острия ум. Да започнеш да правиш бюджет, да записваш бюджет, това е много малка стъпка, която обаче ще доведе до изключително голяма промяна. И то не само в света на парите ти. В началото на бюджетника имаш тази специална зона за цели. Тя не е декорация. Тя не е разчупване на дизайна. Това е една от тайните съставки в бюджетника. Магията е проста. Написаната цел в един момент става реална цел. А това, което не си написал, това, което дори не смееш да вербализираш, това, което дори не визуализираш в мечтите си, това е мечта, която постоянно се отлага и в крайна сметка никога не достигаме до нея. Или прекалено късно стигаме до нея, когато вече няма да ни зарадва чак толкова. Когато си правиш план, когато си поставяш цел, е важно да имаш точна дата, срок. Не просто някога. А постепенно, с времето, бюджетникът ще те научи да разбиваш голямата цел на по-малки стъпки, които да са реалистични и лесни за преминаване. Както казваме, как се яде слон, ами на малки хапки. Тоест, сега имаме първата крачка, в която започваме с бюджетника, а след това просто не трябва да спираме. Трябва да направим и следващата, и следващата, и следващата.
Напиши много кратко защо го искаш това. Защо ти е тази цел? Защо ти е тази мечта? Как ще се почувстваш? Защо точно това? Как ще те накара да изглеждаш? Това ще те държи фокусиран с колкото повече думи, по колкото повече различни начини опишеш и си представиш тази цел, толкова по-фокусиран ще бъдеш в нея. Дори ще продължа още малко. Дори тази цел да не е свързана с пари и точна сума, пак я запиши. Защото много често целите ни наистина са свързани с някакъв финансов ресурс. Направи си снимка на първата попълнена страница в бюджетника и ми я изпрати на лично съобщение. Когато видя твоята конкретна цел, аз мога да ти бъда от помощ и да начертаем заедно планът си на действие, особено ако тази цел е финансова. Мога да ти помогна да оптимизираш разходите. И изобщо в целия срок, когато попълваш бюджетника, не се притеснявай да ми връщаш обратна връзка и да задаваш въпроси. Това ще е най-хубавото за мен. Да мога да бъда полезна и да се постигат тези стъпки с лекота. Ето нещо супер важно, което никой не ни казва в училище. Преди да започнем с писането, трябва да разберем една супер мега гига важна идея в цялото това нещо, правенето на бюджет. Тя е много кратка и много проста, но ще ти спести хиляди левове през целия ти живот. Какво означава актив и какво означава пасив? Актив е нещо, което ти носи пари. Например, изкарваш онлайн курс, който след това осребряваш, като от умения успяваш да продадеш уменията си и да изкараш пари от тях. Някакъв малък бизнес без много вложения, някаква инвестиция, нещо, което можеш да препродадеш по-скъпо. А ако погледнеш в сайта Road Lessons BG, там ще намериш много идеи в блог статиите за обогатяване на активите. От друга страна, пасивът е нещо, което ти изяжда парите. Например, някаква скъпа дреха, която обличаш, си облякал само 2 пъти. Или много хубаво кафе, но на много висока цена. Импулсивни покупки от типа беше намалено. Или разни глизотии, които в момента ти се струват важни, но след 2 дена спират да те кефят и просто не им обръщаш внимание. Когато осъзнаеш разликата между актив и пасив, ще започнеш да харчиш по-умно. И именно бюджетникът е мястото, където черно на бяло ще видиш всъщност колко от твоите покупки са актив и колко са пасиви. Да го кажем по-човешки. Актив е това, от което печелиш, което ти връща доход, а пасив е това, за което плащаш, без да ти носи нищо допълнително, като емоция и преживяване. Хубавата новина е, че постоянно можеш да превръщаш пасивите в активи. Лошата е, че много по-лесно превръщаме активите в пасиви. Да, любимите ни пасиви са сладки, но портфелът ни просто се просълзява от тях. И да, фрапето е пасив, със сигурност. С помощта на бюджетника ще видиш ясно кои са активите, кои са пасивите, колко са големи. Ще можеш съвсем целенасочено и трезво да помислиш тези големи пасиви как мога да ги намаля, кои от тях мога да превърна в активи или как да управлявам активите си така, че да ми носят все повече.
И това вече е 50% от свършената работа. Та, коя твоя мечта се струва 1 минута писане на ден? Толкова ще ти отнеме попълването на бюджетника. Целта ти е да следиш посоката всеки ден, без стрес. Какво правиш? Записваш приходите за деня. Записваш си и задължителните разходи, импулсивните покупки и си правиш мини равносметка. Днес харчах ли повече? Това донесе ли ми повече ползи? От какъв характер? Мога ли да го избегна за утре, за следващата седмица? Кога пишеш в този дневник? Може да приложиш правилото 30 секунди. Записвам веднага, щом нещо купя. Записвам веднага, щом има някаква промяна в портфейла ми, когато са влезли или излезли пари от сметката ми. Тук не забравяме, че виртуалните пари също са пари. Не само физически ние харчим, харчим и виртуално. Разбира се, за това бюджетникът е направен на отделни листи, които могат да се отделят от основното тяло. Листът с приходите и разходите за седмицата може да бъде винаги в мен. И по правилото на 30 секунди, при всяко изхарчване или постъпление, аз да записвам веднага какво се е случило в листа. Другият вариант е да изчакаш до вечерта и да направиш всичко наведнъж, което се е случило през деня, но внимавай. Изследванията показват, че 40% от нашите разходи се забравят след няколко часа. Затова казахме, че листите могат да се извадят и да се носят. Но пък можеш да измамиш системата, като си събираш всички касови бележки. А за виртуалните ти пари ще имаш следа в банк. Така че вечер, когато вече е спокойно, когато можеш трезво да погледнеш на нещата от деня, можеш да седнеш и в рамките на минутка да си попълниш всичко, което се е случило днес. Когато виждаш ежедневните дребни харчове, започваш да ги режеш без болка. Започваш да ги осъзнаваш. Започваш да ги махаш от ежедневието си без драма. След като имаш разбивки по пера по дни, следва и обобщението за седмицата. В бюджетника много ясно виждаш седмичния си баланс, реалната истина. Добре е този баланс да е положителен, т.е. да са повече приходите, отколкото разходите. Ще се изненадаш, че изключително голям процент от българите всъщност имат отрицателен баланс. Ние сме майстори в това да харчим повече, отколкото получаваме. Целта е да видиш тенденцията. Не е важен толкова отделния ден, колкото обобщението за седмицата и за месеца. Така постепенно ще видиш кои пера гълтат най-много и къде можеш да направиш редакция. Отдели 5-10 минути в края на седмицата. Прегледай баланса, прегледай всички тези приходи и разходи и отбележи 3 важни отговора. Кое можех да избегна? Кое е наистина важно? За мен, какво да променя следващата седмица? И сега ще ти предложа един трик. Намери кой е най-големият ти теч. Къде изтичат най-много от твоите средства? Седмично. Обикновено това е едно и също нещо. При мен лично, например, това е храната. Когато установиш този най-голям теч, най-лесно и най-бързо промяна в твоя бюджет може да настъпи от този най-голям теч.
като леко претворим кранчето. Ето сега ще ти кажа нещо съвсем конкретно в моето семейство. Когато готвим в къщи, това излиза най-евтино. Но разбира се, можем да заложим в нашия бюджет един или два пъти поръчване на храна отвън, един или два пъти излизане на заведение. Но това трябва да е предварително заложено. Каква сума ще се изхарчи и съответно да бъде предвидено в бюджета. Седмичният ти баланс е идеалният момент да направиш своята мини цел. Например, свързана конкретно с парите. Например, тази седмица ще спестя 20 лева повече, отколкото спестих миналата седмица. И това ще стане след като намаля ето този разход. Тази седмица ще поръчам храна за вкъщи само веднъж, защото миналата седмица съм поръчвал 3 пъти. Това, разбира се, са някакви съвсем хипотетични примери. Месечният баланс пък ще ти покаже голямата картина. Той ще ти покаже в твоята цел на къде вървиш финансово и как най-бързо можеш да стигнеш до финансова независимост. Защото в крайна сметка това е голямата ни цел, голямата ни крайна далечна цел да бъдем финансово независими. За моя щастие аз познавам много хора, които са тръгнали от нула и с дисциплинирани постоянни стъпки, те вече са финансово независими. И то за период от не повече от 5-6 години. Разбира се, човешко е. Нормално е понякога да се отклониш от плана. Не е страшно. Ако имаш ясна визия, ако разбираш какво става, ако разбираш защо се е случило, и за тези въпроси отговор ще ти даде бюджетникът и това, което си писал в него. Дори едно такова малко отклонение може да е добра мотивация за следващия месец. Да откриеш, да търсиш и да откриеш някакъв допълнителен доход или да намериш някое перо, което да намалиш, без това да се отрази на емоцията ти, на настроението ти, на начина ти на живот. Един от най-важните принципи, които трябва да запомниш със сигурност, това е никога не харчи предварително пари. Пари, които не си изкарал. Пари, които са ти обещани. Пари, които си категорично убеден, че ще влязат в портфейла ти. Не ги харчи предварително. Всичко обобщаваш в месечна таблица. Сравняваш приходите и разходите на база дни, седмица, месец. Изчисляваш спестеното. Преценяваш дали си достигнал целите си. Нормално как изглежда съотношението между спестяване, разходи и удоволствия. Основният принцип е плати първо на себе си. Т.е. когато изкараш някакви пари, когато имаш някакъв доход, първото нещо, което трябва да направиш е да отделиш 10-20% от него и да забравиш това спестяване. Все едно то не съществува. То е спестяване в авариен фонд за много спешни случаи. Така плащаш на себе си, плащаш за това твое аз, което може в някой момент да изпадне в затруднено положение. Други 20% до 30% максимум отделяш за твоите удоволствия, за това, което искам, за това, което не е живото определящо, не е задължително, но ми носи удоволствие, носи ми щастие. Това са пътувания, това са излети, това са излизания с приятели,
или каквото хоби имаш. Останалите 50-60% са в графата задължителни разходи. Това, което казваме трябва. Трябва да платя квартирата, трябва да платя тока, трябва да платя други комунални разходи, трябва да платя храната. Обикновено в България храната е най-голямото перо процентно. Когато виждаш резултатите за 30 дни, мозъкът започва сам да се мотивира кое да намали, кое да увеличи. И това е всъщност тайната на дългосрочния навик. Балансът не е математика, а навик. Когато го правиш всеки ден, става ясно къде е течът, кое може да се съкрати, къде мога да си позволя повече. Когато го правиш през седмицата, е черно на бяло, ясно е, точно е. А когато го правиш всеки месец след месец, става вече мощно, става могъщо. И днес ти давам първата финансова задача. Запиши 3 свои разхода от днес, само 3, не всички, само 3. И утре се върни и под видеото ми напиши как се почувства. Оправдани ли бяха тези разходи? Наистина ли ти донесоха удоволствие, ако са били в графата искам? Необходимо ли беше да са толкова високи, ако са били в графата трябва? Това да изграждаш този навик още от първия ден, всъщност е равносилно на злато. Знаеш, че много хора обичат да инвестират в злато. Сега друг е въпросът дали сега е момента точно да се прави, но този навик е наистина злато. Да се изгради още от първия ден. Златното правило в света на парите е и това ще мине. Бъди сигурен, че както и да ти изглеждат нещата днес, това със сигурност не е нито най-критичният ден в живота ти, нито най-щастливият ден в живота ти. В момента не си нито на върха, нито на дъното от финансова гледна точка. Затова е добре да имаш авариен фонд за наистина спешни случаи. Как можеш да създадеш бързо такъв авариен фонд? Има няколко варианта. Най-умното е да направиш всичко едновременно от тези варианти. Да действаш мощно. Първо започваш да спестяваш от разходите, където можеш. Управляваш парите си през бюджетника и започваш активно да търсиш допълнителни доходи. Подходи към спестяването като към разумно решение. Спестяването не е лишение. То е интелигентен избор. Много често се вижда следната ситуация. В началото, когато съм студент, харча много малка сума и все нещо не ми достига. След това, когато завърша университет, харча 2 пъти по-голяма сума и пак нещо не ми достига. Десетина години по-късно, когато вече съм утвърден специалист, харча 4 пъти по-голяма сума и пак нещо не ми достига. Това се нарича лайфстайл инфлация. Тоест, както българите казваме, човек може да живее и с 2 и с 200. Ако вие не решите да започнете да управлявате парите, ако не решиш да започнеш да спестяваш, никога няма да е достатъчно. Ето за това спестяването е интелигентен избор, интелигентен подбор. И няколко трика, които буквално могат да ти променят живота. Например, правилото на 24 часа.
Видял си нещо, много го искаш, ама невероятно. Но то не е от сферата на трябва, то е от сферата на искам. Почакай 24 часа, разгледай за други оферти, отдалечи се от мястото, където се продава. Ако след 24 часа все още това за теб е приоритет и го искаш, тогава го купи. Ако не, поздравления, току-що спести едни пари. Наистина ги спести. Не ги оставяй за нещо друго веднага. Просто ги спести. Друго работещо също правило е 10% от всичко. Това създава навик. Не е важно дали са 10, 8, 12, не е толкова важно числото. Важно е навикът. Важно е да го правиш системно. Системно спестявай 10%. Веднага преди да започнеш да харчиш всичко останало. Не купувай за настроение. Шопинг терапията на никого не е помогнала. Ако усещаш някаква необходимост да приложиш шопинг терапия, защото си разстроен или защото нещо се е случило или защото искаш да направиш на някого напук, ще го направиш най-вече на себе си. Тоест, шопинг терапията никога не действа градивно. Открий някакъв друг начин да се разведриш, примерно някакъв вид спорт. А, настроението просто не е в мола. Там няма настроение. Не и в приложението за дрехи, където се продават. По-скоро би работило разходка, музика, приятели, срещи и така нататък. Разбира се, спести от малките течове. 2 лева тук, 3 лева там, 6 лева за кафе, неусетно 100 лева в месеца отиват за някакви неща, които не знаем какви са точно. Нали? Говоря дори за някакъв минимум 100 лева на месец. Такива неща, които не са ти донесли абсолютно нищо, не са ти донесли удоволствие, не са ти донесли радост, удовлетворение. Имам 2 новини за теб. Лошата е, че еспресото е скъпо. Тоест, ако пиеш по 3 кафета на ден, определено трябва да помислиш за това перо. Добрата е, че можеш да станеш богат, ако пиеш 2 кафета по-малко. Планирай какво да изхарчиш и не прекрачвай границата, която си поставил. За нищо на света. Може това да не се случва от първия месец, но постепенно с времето ще се научиш колко да планираш и кога да не се или да се изкушаваш. Например, излизам тази вечер с приятели и решавам, че да, аз имам достатъчно пари, но няма да надхвърля изкачване на 30 лева. Ако не си сигурен в себе си, просто не вземай дебитната кредитната си карта. Вземи само толкова пари в портфейла си, колкото и където си сложил границата. Не носи много в брой, ако смяташ, че нещо може да ти изкуши. По този начин тренираш ангелите си, ако те са слаби, да не са толкова слаби. Напиши ми в коментар, коя е най-безсмислената покупка, която си правил. Която много си искал, но когато си получил, си казал, това беше голямата кутия. И минава. От тази година или изобщо първото, за което се сетиш. Във всеки бюджет има, казахме, 2 категории разходи. Задължителни, това, което трябва, разходите, които идват всеки месец и не можем да ги избегнем. Те са като базовата програма на живота. Наем, ипотека, ток, вода, казахме, интернет, транспорт, храна. Това са разходи от първа необходимост. Такси, обучения в университета, вноски по кредити. Всички тези пера са описани подробно в бюджета. Включително домашни любимци и всичко, което може да се сетиш като разход. Разбира се, оставила съм и рече за други. Нали, ако имаш някакви разходи, за които не съм се сетила. Тези разходи не подлежат на искам, не искам. Те просто са там. Трябва. Сега, друг е въпросът, че много от тях могат да се опитомят. Като, например,
телефонният ми план може да бъде два пъти по-евтин. Или мога да направя необходимото така, че да спестявам ресурс, ток, вода и да не плащам толкова големи сметки. Това е също вариант. На второ място искам желаните неща. Това са бонусите на живота. Приятните преживявания, но те в никакъв случай не са задължителни. Въпросът е дали можем да си ги позволим. Това са заведения, дрехи, козметика, дрехи, разбира се, които не са ни нужни веднага или поредния чифт от неща, които вече имаме. Козметика, техника, разни глезотии. Много трябва да се внимава с платените абонаменти. Много често имаме платени абонаменти, за които дори не подозираме. Онова скъпо фрапе, за което споменах още в началото, за 10 лева и импулсивните покупки, които не са контролирани. Тук всъщност са най-големите течове в бюджета ни. Как да се справим с трябва разходите? Фиксираните разходи. Тези разходи няма как да изчезнат, но можеш да ги направиш управляеми. Първо ги записвам. Винаги. Независимо дали ползвам този бюджетник или нещо друго, винаги трябва да съм наясно кои са моите разходи. Много хора не са наясно. Затова и са финансово зависими от парите си. Затова и не могат да спрат, не могат да починат. Винаги трябва да са на педали. Винаги трябва да изкарват още и още. И се чудят къде отидоха парите, защото никога не знаят предварително какво предстои да покриват с това, което изкарат. Когато ги запишеш, няма изненади, предварително си наясно, няма паника, няма чудене. И точно заради това бюджетникът има отделни полета за това, които можеш да използваш всяка седмица. Правиш тези разходи приоритет номер 1. Когато получиш доход, първо спестяваш онези 5, 10, 15%, за които говорихме, плащаш първо на себе си за по-нататък. След това покриваш трябва и едва с остатъка продължаваш нататък към разходите искам. Така си спокоен, че винаги, без изключения, всички задължителни разходи са ти покрити. Особено е важно това, ако отговаряш не само за себе си, но и за някой друг. Ако имаш семейство, ако имаш деца. Разходите искам идват едва с остатъка след спестяването и разпределянето на покриването на спешните нужди. С разходите искам, моята цел е да ги оптимизирам, където е възможно. Да, не всичко мога да управлявам, но както казах, мога да премина към по-изгоден мобилен план, мога да спестя от отопление с малки навици, които нищо няма да ме лишат от стандарта ми на живот. Когато отида в магазина, не ходя гладен, пазарувам по списък с никакви залитания на страни. Промоциите са много опасни за нашия бюджет. Много често купуваме на промоции неща, които категорично не трябват. Вкъщи си прави план за ястията и това, което ще приготвиш поне за 3 дни, за да можеш да оптимизираш пазаруването на продуктите. Може да имаме споделен транспорт, от което на теб да излиза по-евтино или пък ти да изкарваш пари от някой друг, на когото излиза по-евтино. Така всички са доволни. Изключи абонаментите, които не ползваш. И тези много малки корекции, месец след месец, целенасочено ще доведат до големи резултати в рамките на годината. Разбира се, отново трябва да подчертаем, предвиди резерв, предвиди буфер. Малка сума, която да отделяш винаги за по-трудни моменти. Ако тези моменти не настъпят, чудесно. Ще се наградиш с нещо изключително хубаво, без да му мислиш много. Ако обаче настъпи някакво затруднение, ако в известно време останеш без доходи, ако
по някаква причина внезапно се увеличат разходите, ще имаш спокойствие. Буфера за неочакваните сметки. Така няма да имаш стрес, ако нещо се счупи или пристигне по-висока сметка за ток, например. Много важен принцип при управлението на бюджета е автоматизацията. Ако можеш, настрой автоматично плащане от сметката си за наеми и тези разходи, които са в графата трябва. Така махаш риска от закъснение, лихвите при отсрочка, особено по кредитна карта и забравянето, нали, по някаква причина. А как да управляваме искам разходите? Това е мястото, където всъщност печелиш играта в финансовата независимост. Защото задължителните разходи са ограничени до някъде. Но желателните разходи, това, което искам, те са безкрайни. И те до голяма степен са свързани с нашето усещане, с нашата психика, с нашата настройка, които по различни причини можем ние да изтървем от контрол. След като покриеш трябва, определи колко процента от остатъка отиват за искам. Това можеш да направиш още в първия месец при воденето на бюджетника. Например, този месец съм дал 50% от парите си за разходи трябва, 20% съм спестил, 10% съм сложил в буфера и 20% съм изхарчил за искам. Когато в следващия месец залагаш лимитът за искам, заложи го 20 до 30%. Очевидно това е достатъчно. И ако по някаква причина го доближиш, се старай да не го надхвърляш. Тоест ти имаш вече залог колко трябва да са изхарчените пари в следващия ти месец за удоволствие. Ето това ти дава финансово самочувствие, че ти управляваш парите си, а не те управляват теб. И едно просто правило, което спасява всякакви бюджети. Малки, големи, разхвърляне, подредени. Ако следваш това правило 3 месеца, няма връщане назад. Ти вече можеш да управляваш разхода си. Помисли сега и първото, което се сещаш, можеш да го запишеш, да го споделиш в едно изречение. С какво искаш да спреш да се бориш? С липса на пари, с хаоса около теб, с импулсивните покупки. Кое е твоето защо, което ще те води и ще те кара да упорстваш в попълването на бюджетника? Разбира се, хубаво е да харчим умно, но още по-хубаво е да имаме повече пари. Особено когато си млад и имаш турбопредимство. Ти можеш да правиш всичко, което си поискаш, защото още не си влязал в руслото на какво ще кажат хората за мен, ако аз променя своята специалност. Какво ще си помислят моите познати, ако... или нещо подобно. Ето реални идеи, които ще ти донесат повече пари. Защото да, ти можеш да намаляваш разходите, можеш да контролираш спестяванията, но ако няма достатъчно постъпления, в един момент този инструмент ще се изчерпа. Т.е. ти няма да имаш ход по-нататък да го контролираш. Затова е важно да търсим допълнителни доходи. Едно от основните правила на финансово грамотните хора, това е, че те никога не остават с един доход. Както и да изглеждат нещата в момента, колкото и добре да печеля от това, което правя, постоянно трябва в мен да работи идеята. Кое, какво да пробвам друго допълнително, така че да намеря втори източник на доходи. И COVID-кризата, например, много ясно ни показа как работи това. Хората, които изключително се занимаваха само и единствено с екскурзии, да речем, в продължение на 2 години останаха без никакви средства. Или пък, друг пример. Пазарът за недвижими имоти, когато беше на върха си, всички бяха брокери. Всички бяха изключително доволни и печелиха страхотно. В момента, в който пазарът преди 15 на години се срина,
изведнъж се оказа, че дълго време тези хора нямаха доходи. Тоест, всеки разумен човек, мисля, че това може да се получи с някои от техническите специалности сега и по-точно тези хора, които наричаме програмисти, които са свикнали на изключително високи доходи, но в същото време може да се окаже, че много от техните работни места ще станат излишни. Тоест, още преди да е дошла кризата, ние трябва да сме измислили втори, трети начин за доходи. Различен, в различна сфера, в разширяване на полето на нашата дейност. Например, ето реални идеи за това. Онлайн услуги. Това, което можете да правите добре. Това, което можете да правите повече от 80% от вашите приятели наоколо. Започнете да го предлагате като услуга. Няма нужда да сте в точно време, на точно място. Можете да го предлагате като онлайн услуга. Писане на дизайни, обработка на видео, управление на социални мрежи, преводачески услуги, учене на деца, примерно, съдействие някакво на възрастни хора, което винаги ще се търси и ще се оценява високо. Можеш да направиш много неща. Просто помисли в твоята сфера или в това, което ти е приятно, това, в място, където си представяш, че можеш да бъдеш, за кое нещо хората са готови да платят. И започни да го търсиш активно, започни да се предлагаш, започни да търсиш варианти. Може да не стане веднага, но когато сме достатъчно активни, нещата се подреждат. Допълнителен доход можеш да изкараш и ако умееш нещо, както казахме, но и да оказваш някаква помощ на някого, но и да да продадеш това, което вече имаш и не ти е нужно. Например, дрехи, техника, ръчно изработени неща. Можеш да се хванеш на работа само през уикенда или по-часово само в работното си време. Например, като аниматор, помощ в магазин, гледане на възрастни хора и така нататък. Тези малки странични доходи много често стават големи доходи. Те отварят много възможности, защото всичко започва от една първа малка стъпка. Възможностите откриваме само ако ги търсим. Никой от тях няма да почука на вратата ни и да ни каже: хайде, отдавна те чакам, идвай да пробваш да а, бъдеш промоутър. Много е важно в каква среда се движите. Дали се движите в среда на хора, които наистина търсят възможности. Или по-скоро заобикалящите ви приятели са инертни, неактивни, тогава неизбежно и вие ще сте такива. Дори има ситуации, в които хората, които не четат, не се учат и не се образоват, се присмиват на белите лястовици между тях, които искат да се отлапнат от дъното. Тоест, ако виждате, че средата ви е непродуктивна, не се колебаете да намерите среда, която е с по-прогресивни хора. Сещам се за историята на Рокфелер, когато попитали: ако утре си само с $500 в джоба и нямаш никакви други пари, за какво ще ги изхарчиш? Тогава Рокфелер казал: ще отида в най-скъпия ресторант в Ню Йорк. Ще седна и ще се нахраня с тези $500. И при недоумението на журналиста той пояснил: знае, че в този ресторант ще бъдат най-успешните хора и вероятността да изляза с някакво предложение от този ресторант, от което да изкарам пари, е много голяма. Ето това имам предвид, когато казвам, че дори последните пари в джоба трябва да бъдат инвестирани в нещо, което ще върне обратно актив, а не пасив. В бюджета има всичко нужно. Разбира се, има и напомнене да бъдеш благодарен. Благодарен на себе си, благодарен на хората около теб,
благодарен на възможностите, които излизат и разпознаваш, да се наградиш, да си признателен и да не се съдиш строго. В бюджетника има място, където можеш да си записваш мисли, които те стимулират, които ти дават пример на хора успели, да закачиш новия си навик за някой друг. Така най-лесно се добива навик, се придобива нов навик. Ам, да позволиш на Вселената да ти помогне, като й дадеш ясен знак, когато изписваш целите си, когато изписваш мечтите си, когато й показваш, че си сериозен и целенасочен, ти й даваш ясен знак да направи най-доброто за теб. Но бюджетникът не е магия. Той е навик. А навиците реално променят живота. Вътре има прозрачен плик и непрозрачен плик. Това са пликове за събиране на банкноти. Има отделни листи, разделени по дни, седмици и месеци. В всеки един комплект има 12 пълни месеца. Независимо от кога започнеш да попълваш, ще попълваш една година. И в крайна сметка ще получиш твоя невероятен резултат. И когато се върнеш към първия лист, ще видиш колко дълъг път си изминал и колко невероятна промяна е настъпила. Ето какво ще се случи, ако ползваш бюджетникът. В ден първи записваш разходите. В първата седмица виждаш къде изтичат парите. В първия месец хващаш импулсивните харчове. В първите 3 месеца започваш да спестяваш без да мислиш и страдаш. В първата година постигаш своите големи цели. След време, стъпка по стъпка, ден след ден, седмица след седмица, година след година, които така или иначе ще минат, постигаш финансова свобода. Финансова свобода означава да не мислиш за насъщния, да правиш това, което искаш, колкото искаш и да имаш един спокоен, осигурен живот. Но най-важното от всичко е, че сега, правейки първата стъпка, неусетно това ще се превърне в навик, на който дори няма да обръщаш внимание, а навикът води до тази финансова свобода. Ти вече направи първата стъпка, когато взе бюджетника в ръцете си. От тук нататък следва следващия ден. В края на 12-месечното ти пътешествие ще имаш доказателство колко дълъг и смислен път си извървял. Как си се променил и това ще ти донесе голямо удовлетворение. Можеш сам да си направиш листите за следващата година. Можеш да направиш електронна таблица или нещо, което на теб ти харесва, но вече знаеш какво трябва да съдържа тя и по какъв начин се води. Или пък директно да си поръчаш само вътрешната част на бележника в мен. Много е важно да прилагаш всяко ново знание и да извличаш максимума от него. Сигурно знаеш, познаваш много хора, които постоянно учат нещо, но никога не използват тези знания, за да спечелят от тях. Това е много опасен капан. Не се притеснявай да монетизираш, а не се страхувай да се стремиш към по-големи печалби. С времето бюджетника за теб ще се превърне в много верен и скъп приятел, който ще ти казва само истината и няма никога да те заблуди, ако разчиташ това, което си написал вътре. И пак казваме, балансът не е математика, то е навик. Когато го правиш всеки ден, става лесно. Когато го правиш всяка седмица, става ясно. Когато го правиш всеки месец, става мощно. Ако искаш да спечелиш лична 20-минутна консултация с мен, плюс специален подарък, можеш да направиш следното. Последвай страницата ми в Facebook Финансово растеж. Харесай видеото тук, сложи един лайк, разбира се. Коментирай под него. Нещо, което те вълнува, като коя е твоята най-голяма финансова мечта за следващата година? Колко би имал днес, ако беше спестявал по 1 лев дневно от 10 годишна възраст?
Би ли направил това като упражнение за следващите 10 години? Оставям те с последния въпрос, който всеки финансово свободен човек се е задавал поне веднъж. Парите ти служат или ти служиш на парите? Ако си в тази дилема, е време да започнеш да попълваш бюджетника. От теб зависи отговора. Ще се радвам на обратната ти връзка и да бъда в помощ с всичко, което може да ти бъде полезно.